Който държи френските рекорди на 50 крол, 50 гръб, 50 дълфин и 50 брус. Така е, липсва и актуалния шампион в дисциплината от Казан 21, Климент Колесников, който е регистрирал и рекорда на шампионатите 22-47, точно на този споменат от мен форум в руския град преди 2 години. Но тук е Томак, който демонстрира солидна форма и огромно желание за златния медал в тази дисциплина. Втори финал за тази сесия. 22-годишният Томак с най-доброто време, 22.91. Хубава реакция, 0.57 за него. Оле Брауншвайг също тръгна по идентично добър и качествен начин. Двамата с много малка разлика от 400-ни помежду си в средните коридори, но първи обърна Шейн Райан от Ирландия в седми коридор. Сега скоростта на Томак ще направи разликата и той пипа първи с 22.84. Втори Брауншвайг. Мора също направи силно второ 25 и завършва на подиума. Трети 22.84. Сваля още от личното си постижение, защото влезе с 22.91, което е със 700-ни по-бързо от вчерашното му плуване. Видимо е подобрило много подводите, защото на първите 25 метра сякаш не тръгна по най-добрия начин. 25 метра сякаш не тръгва, обаче просто пълната му скорост е доста по-добра от на останалите. Вълнуваща битка за медалите без също така това. Мора и Болин завършват с равно време 23.10 на трета позиция. Само 200-ни по-бавен от тях е бил Шейн Райан. Невероятна плътност тук в битката за място на подиума, но видимо Томак доминира, като разликата между него и Брауншвайг е 16-100-ни, а това в тази дисциплина е много. На другото интересно, което виждаме, че ще има две трети места. Да.